И здравейте хора, аз съм Вегедитас, Данил Евтимов и сега ще нанеса малки промени по моя канал и ще дам малко повече информация за него, като следователно реших, че няма за какво се стягам толкова много и по-добре се отпусна, защото така или иначе вече съм почнал да снимам, всичко тръгнало, сега трябва само да продължа. Ще кажа, че ще качвам много различни поредици, като например ще качвам Minecraft, ще качвам Payday, ще качвам да се сетя друго CSGO, League of Legends, Smite, Heroes of the Storm и още много други. Но за тази работа, за да мога да качвам повече време и да отделям повече и да ми е по-приятно, защото знам, че има някакъв резултат от моите действия, бих искал който, ако някой ме види и ме гледа, който го направи да качи, да ме шерне едва ли не, да ми лайкне клипа, ако може, и да се сабскрайбне, но това вече е по желание. Малко проблем, че ми даде, явно видях тук, но това не е проблем. Значи за сега съм качил Skywars епизод 1 и моята канdidatура за алфата, която просто да пълна издънка, но както и да е, ще видим какво ще се случи. Не вярвам да ме приемат, но ще видим какво ще се случи, както казах. Най-вероятно днес ще кача още няколко клипа и се надявам да започна печеля повече лайк. Не да печеля повече, пък аз как се изразих, ами да имам повече харесвания и така нататък, просто да се вижда някакъв резултат, въпреки че надали за 3 клипа ще се види нещо. Но примерно на 50 се надявам да имам 5 сабскрайбера на нещо. Но това е друг въпрос. Започвам да правя и по-хубави клипове, ще се старая повече, ще гледам повече видеа едва ли не, с които да се надявам да направя моите клипове по-хубави, като например да изрязвам, както тук се вижда в Skywars ми. Се вижда тук моето много шумно. Се вижда моя скрин отдолу, то не е скрина ми, събрах думата. Да го наречем хотбар като в Minecraft, въпреки че не е хотбар, но го наречем, че е хотбар. Не е хотбар, знаем, че не е хотбар, не съм олигофрен, но да кажем, че е хотбар. И да, надявам се това да е нещо по-добро, да мога да правя нещо по-добро, следователно вие да харесате това, което правя. А до тогава, бай!